Ага, ето. Алпай! Алпай! Хайде, тати! Кажи здравей на всичките! Айде! Те са връща. Айде, кажи здравей на всичките, айде! Айде да! Нищо да не казваш. Да ги разплачу. Виж, какво правиш? Алпай! Алберто Томба! Така е прическата, Кера. Айде, прическа преди. Чилека! Така се мърда, така да се мърда. Скопай. Чумбърлака! Так. Ело тук го сме. Али, защо я оставите да снимаш с нея? Да го следваш. Стаята не да снимаш, снимай тук. Аха. Ай, стига тук. Той не плаче за нищо. Не плаче да знам. Той е тихо. Ау. Айде. Айде, Пашо тук. Айде, Пашо. По-назад. Айде. Не ме снимаш. Що? Срамта? Не ме снимаш. Дай бе, тебе да снимаш. Съвсем. Моето тате тогава. Моя принц. Той е втория Леонел Меси. Ще стане най-добрият футболист на планетата. Ще видите всички. Моя принц така. Да. Ай, кажи здравей на всичките. Здравей. Айде. Айде,